трябва да пляска, да си пляска яко. Ще изтървах 17. Седем, 9. Сега като ги намеря и ще стане работа. Да ми изправи шота ръката. 5-7. 21. Аз ми е работа. 4-5. 27. Четири, 1. Пет. Четири с 2. Двадесет и три. 57. Що боите, бе? Защо пак? Защото дома ги търси повече. Къде отиде майка? Ай, ще ми играеш с 2, бе. Аз си с 2 мога да ти играя, бе. Дай да взема фенерчето, бе. 25. Обаче е само да е на смисъл. Чакай, не пипай там, не пипай. Взема фенерчето, само да не мисли там, не мисли. Колко форлици? 23. Там на сглобката. Не повече. На сглобката. Да. Ето. Как ми вие. Мерси. Обаче няма така. Само Аз за съм. вече пъти няма да ги изтървам кой. И на колко съм? На 282. За Силио ще оцели някой, бе. Чак мен ма разсея. 26. Двадесет 41. By the way, I'm coming from 15. there was some things about ChatGPT and AI. 30. Петдесет. Cleavage. ChatGPT doesn't understand the word less.
24, ама. 52. И то ли защо климачна? Не, 57. Много. Тридцать 28. Сто 25. 128 плюс 18. 20 кроме. 19 кроме. Защото той е по-слаб. Абе, по-слаб Че е по-слаб. Математиката ми е по-слаба. Иначе съм талант. Тук няма да се обаждам, да видим как го изглежда. Не, бе. Не, аз не се сърда. Не се сърда, просто той трябва да се научи. Ами да, трябва Да, ма тя ако му подадеш пръст, той ще ми отхапе ръката. Давай му шанс, давай му настройки като е на 200 и нещо, а не като е на 100 и нещо. В смисъл такъв на не стигна на правилните сметки. 24 остава. Питам на 24 ли оставам съдята? Не, питай колко си фърлил. Аз съм 54 Не мога да фърли. питаш на колко оставаш. Трябва да питаш какво си оцелил. Мога да питам на колко Не, не оставам. можеш. Питаш какво си фърлил. 54. Ми да, и от тук натам сметаш. Аз Добре. мога да ти кажа, фърлил 6 и оставаш на 34, аз ще кажа на 34 оставаш. Но по принцип не можеш да питаш на колко остава. 34 оставам на 30. 25. На 15. Никой не пита на колко остава, а питат колко съм фърлил. 58. 15. На 15 Остава. Извади ги. 53. И 54, и 4, 58, и 15, 73 е фърлил. Къде игра? 19, да. 20. Как няма да целиш с първата страна 20? Чек! Това може от двойно 5 ли бе? И двойно едно. Накрая ще плясна накрая. Ти си? Ти си? Рано дядо съм по-да. Фърлил бе някой цигарата. Ми, тя е изгорела. Аз съм. Някой... Толкова, че има березите, не съм аз. 4-3. Няма. Няма до толкова година. Няма, аз никога не я вада от устата си. Сега почнах да я вада. Двадесет и 28.
А, добре, ще кажа. Не за друго. За размина. Иначе на мен не ми пречи. Как е странно тази страна? 11. Биби! Ай, сега бе. 6-3. Не мога ги сметна. 19 и 17, 36 и 9 е 45. Аз накрая ги видях и ги сметнах, ти не мога ги сметнах. Бе, ти пък ги оцели. Аз нема цела това. 26. Осем, 5. Аз не ще цела твоите, искам да цела моите. Четиридесет. Вау, 106. 8-1. Четири една. Осем, 5, 8-3. 3. А, къде бе? 27. 42. Седем. 9, 5. Осемнайсет. 33. Много ми е гадно това сега да я оставя. По-добре да не пушам. Само ми пречи да ходя с чудо как да я оставам всеки път. 77, 83. Аз съм спасил бирата, мога да игра за лега. Другото бе. Стига с тия петиция, бе. Всека първа страва в 5, бе. А на мен ми харесва. Па едно 23. как ми харесва, ще я пляскам всеки път на едно. 62. Ебати мъкът. 62. Не толкова много, бе. В майка ти. 2. Банко. 6 бе. Абе, не съм псувал. Вълнувам се, аз съм вълнуй се. Какъв си? Вълнуещ се. 5-9. 01.
я намалих. Everybody just works. This was brilliant. The presentation was amazing. He was talking so much. I still remember like 40. Чик! Освен пълна обръщачка, Пляскаме накрая. освен пълна обръщачка да правя, друго не виждам какво мога. Може и по гръб да си легнеш да се Не, направо те убивам сега. Може и по корем. Направо те убивам. 21. Ей, чисти хеденици. Да, само 180 и после... Това е жен. И по да фърлиш повече от мене. Лаком си. Чекай без диски. Без диски. Стига с тази петица, че ми писна сайдера, бе. Не, много ме ареса. 18. 27. Няма се носам повече. Не дей, защото ще загубиш. Няма да загуба, сега ще бия. Вие как не ми вярва. Добре. Ти казвам, че ще бия, не ще бия. И 8, 83. Да бия, ще бия, значи. Най-добре е да ме видиш на телевизора си. Генерал. 45. 30. Пак не е на Хабиби. Само петици, Хабиби. Само петици. Yes, бе, Ваньо. Човека целият тройник, като за май една цела само петици. 8-3. Тебе телевизората смущава. Да, смущава. Не са направили на телевизор. 11. 8-1. За електронно това не може да бъде. Хопа, 9-5. Ще ли 9-5? Защото не се видят 3. 7-9 видяха. 7-9 го напиши, като си го видял 7-9. Може аз съм сбъркал. Не съм гледал, не Много спора. бързо отидох и ги взех без да... Мислех си, че е 9-5. Добре. Не спора, не съм. Гледаме запис. Не съм Не, гледал. бе, може да съм сбъркал и аз, просто ми се стори, че са в 19. Добре. Вар. 36. Аз много бързо ги взех без да ги гледам. Гледай ти вар, бе. Да, бе. Не спора, бе. 14. Ето аз ти дадох компромисен вариант. 4. Да не се сърдиш много. What a question. 9-5 този път със сигурност. О, ти си на чек, аз съм набирал ли? Защо не ти са сърдя? Шейсе. Спаси ли я? Не. На ти да не виж, че па ще я вземеш. Не да я вземеш, гледам да ще загубиш и лега сега. 47. Ищу малко е. 60. игра. 19. Ти си... 11. Ти си ми приятел, бе. То съм ти приятел, бе. Само Така едно ще и пляскаме сега накрая. Само едно и 5 ми влиза, бе. Само едно и 5 ми влиза, бе. Била майката. 56. Гледай сега. 1-5.
5-1. 1-5-1 е Биво и Станица аз. 16-40. А? Как е? Много високо е, Ваня. Това ако беше го чекнал. Голямо забавление. Врата казваме голем кой Вчера въпрос. Голямо забавление. Странно ли? Слушай, ти чекши. Истината е, че и аз съм 40. Аз не мога да оцеля нищо тройно. Сега ще го изиграя без Без компромиси. Айде, чао! Дай се пляскам, а?